Пази, снимам се вече за 15-ти път. Всеки път ми излиза някакъв много гаден гласа и не съм много хубав, а и се спичам само, че влизаш, така че давам накратко. Честит рожден ден, брат, всичко най-хубаво, си изкараш страхотно в Австралия, си изкараме страхотно в Австралия. Еми да чуе, ама и пичка ти пожелавам много. Така, бате, станеш много голям, много успехи, много щастие. Се завърнеш в Америка до година, да ги разбиеш, батко, и оттам нататък, като завършиме, напред и нагоре само. Честит рожден ден, се разбиеме днеска. Целувки и прегръдки. Чао, чао! Здрасти, Марти! Надявам се, че ти изкарваш страхотно в Австралия, въпреки приключенията, през които трябваше да минеш. Пожелавам ти да си ми жив и здрав, всичко най-хубаво от тук нататък ти се случва. И евентуално да се видим това лято най-накрая и да си поговорим за това, кой през какво е минал през последните години. Да, години вече, не месеци. И да си изкараш страхотно на рождения ти ден. Много поздрави на Иво и да не влизне в подробности, обаче верно трябва да се чуем по скайп някой път. Айде, чао! Марти, честит рожден ден, мило. Прибирай се вече. Това е пожеланието. Друго няма. Да си ми жив и здрав и всичко най-хубаво. Марто! Честит рожден ден! Скъпи Марто! Честит рожден ден! Да си жив и здрав! Честит рожден ден! Хайде да пеем. Всичко най-хубаво. Добре, сега ще изпеем една песен. Да. 3, 2, 1. Честит рожден ден, Марто! Честит рожден ден, Марто! Честит рожден ден, скъпи Марто! Честит рожден ден, Марто! Айде, си жив и здрав. Обичаме те много. Много. И колкото обичаме толкова... Сърфове, късмет, жени, не, пагуба. Идеално се получи за сега. Аре, спирай! Но спирам ли? Опа, забравих на Крис, така че ето сега не. Ти пожелай да е върто си. Бай! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Marty! Марти, честит рожден ден. Трябва да съм много кратка, защото иначе клипчето става супер бързо и не мога да го пратя. Затова ти пожелавам да си много щастлив, много усмихнат. Е така. Много целувки от България. Ето виж от терасата, ако ти е залипсвала Витоша. Ето погледни. И така, трябва да съм много кратка. За чао! Hello, Martin. I am the architect. I created the Matrix. And I've been expecting you. You might be wondering why I'm pretending like I'm smoking the cigar, which is still even packed. But that's irrelevant. We are here because today is your birthday, and I would like to celebrate that. Happy birthday, Marta. Now, you gotta have your 7 picks of women and 4 of men. And you gotta create Zion. Здрасти, Марти. Честит рожден ден. Много здраве, малко късмет и останалото сам. И на основното нещо, бате, stay black. Martin, how you doing? Long time no see. Hope you have a good birthday. And I hope your ass has a good birthday as well. So take care, man. See you later. Peace. Yeah!
Dude, happy birthday, man. I wish you all the best of luck, happiness, success. I hope you're having a great time down there in Australia, man. Miss you, get back soon, and don't go too nuts down there, all right? Love you, bro. Hello, Martin. Happy birthday. I'm on the balcony, on my balcony, in Paris. So, I hope you like the view, and I wish you a very, very, very happy birthday. Bon anniversaire, mon amour. Justine Trojden, all the best, Marto. Have a really great birthday. I hope you are having the time of your life down in Australia. And for all of us who can't be with you, we miss you very much. And yeah, enjoy yourself. Hope to see you soon. Justine. Hey, Martin. I just want to wish you a happy birthday. Hope to see you soon in Virginia, and hope that you're having fun tonight. Take it easy, pal. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz. Жив и здрав, братле, да си много, много, много щастлив, много любов. И какво беше? Най-важното, да ти е леко на душата и тежко в джоба. Жив и здрав. Здрасти, Марто, честит рожден ден, да си жив и здрав. Не знам защо трябваше да отидеш на другия край на света, за да мяташ някакъв бумеранг, ама ти си знаеш. Винаги се намираш някакви луди занимания. Така че не те мисля, забавляваш се 100%. Пожелавам ти тази вечер да не е изключение. Изкарай си един хубав рожден ден и да знаеш, че те чакаме вече по нашите ширини. Хайде, приятел. Чао, чао. Къде си бе, Марте? Как е Австралията? Как са пичките, а? Ай, си жив и здрав, брато, всичко най-хубаво и ти е време вече да ни каниш малко на гости да, нали? И ние малко сърф така да покараме, жик так. Ай, жив и здрав! Честит рожден ден, Марто! Желая ти съвсем така да се развиваш и да пробваш и имаш късмет за всичко, което пожелаеш. Страхотно изкарване на тази вечер и Марто, нямам търпение да се видим на живо и да празнуваме заедно. Много те обичам, Марто! Честит рожден ден! Пожелавам ти да останеш не такъв готин и прекрасен човек. Винаги да си заобиколен с толкова много хора, които много те обичат. И да обиколиш света, да посетиш абсолютно всички супер яки и готини екзотични места. Да не забравяш да ми пращаш картички оттам. И най-важното, никога да не губиш детското в себе си. Точно така. Марте, честит рожден ден! Желая ти живота ти да е без грижи, изпълнен с много усмивки и приключения. Надявам се си изкарваш страхотно в Австралия и нямам търпение да чуя всичките ти истории, когато се върнеш обратно при нас. Знай, че много липсваш на другия край на света. Честит рожден ден, Марто! Да си жив и здрав, много щастлив и много обичан. Пожелавам ти лудостта ти никога не те напуска, да обиколиш целия свят и да си винаги заобиколена толкова истински и добри приятели. Много те целувам и обичам от Флоренция, Заря. Ай, Марто! Hey, how you doing, my welcome boy? Dude, it would be a big honor if I could be over there with you, celebrate your birthday together with you, but yeah, distance is right now. Dude. I also wish I could see your face when you're watching this video. I gotta be real quick because there are a couple of other guys in the line waiting for you to show you their videos and your birthday wishes. Happy birthday! And I will show you why I would like to be over there and party with you. Check it out. Yep, that's you, my boy. Okay, I'm gonna tell a couple of lies. But how is Marto so you like? Marto is the kind of guy who doesn't get bored when we're going out to some cultural programs. This is because he doesn't like to take any kind of coke or drugs in front of national monuments. Marto also doesn't have any terrorist attempts on US government buildings. Marto would not like to break any kind of monuments down at all. Marto also does not like to take a piss on public premises, especially when Chinese people can see him.
When the party gets started, Marto is chilled out first, but first of all, he gets the coolest chicks together for himself and for the guys as well. Then he starts with a big wow yell and drink goes on. Marto is really keen on nice drinking tricks as well. All of us know that who spend time with him in the USA or anywhere else. Marty, yeah, I can't tell anything about this picture, is no comment. He's just a party animal, dude. Also, Marty is also keen on after parties, and he has a special taste and scent for drinks. Rakia especially, he likes it. He, yeah, that's a favorite picture, no comment. Marty, I hope that you're not gonna try to kill me after making this video of you and showing you this kind of picture. Dude, always remember, we ride together, we fight together, and we drink together. Balkan Boys for life. Happy birthday, Marto. Bye-bye. Честит рожден ден на най-страхотния брат. Мартин, не спирай да следваш все така ентусиазирано мечтите си и с все по-голяма страст да опознаваш света. Пожелавам ти много пътешествия, любов, усмивки и страхотни приятели. Бъди много щастлив. Обичам те и много силно те прегръщам. И да направиш най-щория купон в Австралия. Бепчо, аз съм аз. Така. Значи, всъщност това видео го заснемам сега. След като ми написа, че ме обичаш, че си станал, за да ми напиша специално. И тъй като реших да не ти пиша някакви неща, просто да изкажа, някакви дори не знам дали ще мога да изкажа. Първо, да ти пожелая честит рожден ден, защото когато гледаш това, вече ще ти е рождения ден. Второ, искам да ти кажа, че страшно много те обичам. Или това по-важно от пожеланията даже. Бъди жив и здрав и много щастлив и много обичан, скоби, от мене. Пожелавам ти да постигнеш мечтите си, защото мисля, че го заслужаваш. Ти си един страхотен човек. Пожелавам ти много верни приятели, в което не се съмнявам. Пак защото си страхотен човек. И защото си много положителен. И защото правиш хората положителни. Пример съм аз. И Бепчо, много, много, много истински да си живееш, бейби. Това ти пожелавам. Като обърнеш назад един ден, да знаеш, че си видял и си живял и си доволен. Много те обичам. Some of that dirty, dirty, yeah. This goes out to Big Duke, right? Big Duke, yeah. That's right. Pour back liquor full of fake now. Shake it, thank, thank. Make that money, man. Make that dough. Yeah. Give it to me now. That shit. I like to have a good time. I sure do. Smoke a little. They say there's good times and bad times. Well, let me talk about the good in the hood. Cause this might be the last time I get to say my piece. I might decease, cause the bad do take over sometimes. Capisce? We're from the home of the killer bees. When 9 millions be peeling these caps, filling these gaps. Some civilians get taxed. The feelings we catch from killing these rats happen sometimes, but mostly we just chill and relax. Women we mac, full-time hustlers, money we stack. 6 dudes, 1 ride in the front and 4 in the back. 2 if you're fat, in your own car, follow the pack. Got some Jack in my lap, the homie back. It's that lust posting after the bottle, they look like a model. Otherwise, one of the homies will do me the hit. I like to have a good time.